Здравейте, аз съм Акселер от БГ. Сега ще играем Гари Смут. Сигурно ще има къде. Вот. Ето тук съм убил 1000 зомбита. Браво! Може да спреш? Мамотка се гримира там. Хайде, по-бързо. Така. Здрасти, зомби! Здрасти! Ето това са карате статуйки. What? Хайно, вече прави някаква ножица, не знае как. Сигурно първо ритат тук. Да. Тук. И после с крака. Ето тук. О май гад. Тя пак. Откъде се чути? Аха. Къде не е закрепена хубаво, бе? Какво? Аха. Ето къде. Сега. Но той има кърви, пък на нея не е кърви. На тия дванцата ще им кърви. Да, кърви има на това. Дори тук и дори тук и дори тук. Дори тук, дори. Все едно, че няма около. Хай, зомби, какво имаш на главата си? Какво е това нещо? Все едно, че сега да ме удари. Гледайте отдолу, каква габе! Аз всички ти го направихте и с бомбичка и с базука. Умряле! Умряле! Най-после мутно. И сега хора, сега ще ви спамвам. И ще ги цепя с това. Къде са зомбитата? Ето тук. Ето ги и тях. О, умрете! Загивайте! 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 Хедшот! Има не ще ги оставя да гръмнат. Бай-бай! Ето краченца! Окей, що искате? О, аз уверен, че няма базука. Ще ги цепя с тъй. О май гад! Само го килнах. Ти пък какво спомня? Здравей! Здравейте, здравейте!
Здравейте! Чупица! Чупица! Едно. Остава. Това обаче не си наред. Юпи! Какво искате да спаваме сега? Такива неща? О май гад! Много гадно да си. Айде, май тръгвам. Ау! О май гад. Изчакайте хора. И хора. Чувам ли се стига? Чихо бе. Това беше всичко от мен. До скоро.